Само за ден във Враца е наложена санкция на 14 водачи, паркирали неправилно автомобилите си на тротуари или в зелени площи в различни краища на града. Акцията е организирана от звено инспекторат към общинската администрация, съвместно с служители на полицията и представители от общинско предприятие паркинги и гаражи. Проверките са извършвани по най-натоварените отсечки, по които заради оставените в нарушение превозни средства се налага гражданите да слизат от тротуарите на пътното платно и по този начин се създава предпоставка за инцидент. Заради паркиране на нерегламентирани места, репатриращият автомобил е вдигнал и транспортирал на наказателния паркинг в жилищен комплекс Дъбника 8 автомобила. Техните собственици са платили санкция в размер на 50 лева. Други шестима водачи са се явили при проверяващия екип преди колата да бъде качена на паяка и са заплатили глоба в размер на 25 лева. Съвместните акции на звено инспекторат и общинско предприятие паркинги и гаражи ще продължат, като те ще се извършват в различни райони на града с цел дисциплиниране на водачите, нарушаващи наредбата за осигуряване на обществения ред.